Клубен турнир по спортна стрелба с голямо калибрано оръжие проведе Старозагорският клуб по стрелба Августа. В надпреварата участваха близо 20 състезатели. Дисциплината с револвер 10 по 10 изстрела стрела победител стана Николай Колев с 185 точки. Втори е Георги Кучеренко с 182 точки. И двамата се подготвят за участие в европейско първенство с голямо калибрано уражие. Дисциплината с пистолет калибър 9 по 19 първото място е за Иван Каучев, втори се класира Симеон Георгиев, а трето място извоюва е Станимир Станков. През април и май клубът Густа организира още два турнира. През тази година клубът празнува и 70-та си годишнина.